Днес ще ви покажа как да си направите пръстен тип цвете. Трябват ви 15 вида, един цвят ластички за цветето и два вида друг ластички за качането на пръстена. Трябва да имате стан за плетене и стъпчетата да са обърнати в тази посока, да бъдат с едно напред от другите и да може едно стъпче да бъде между две други, за да може да стане цветето по диагонал. Слагаме двете ластички на две стъпчета, едно срещу друго. Ето така. След това отново взимаме две ластички и ги слагаме по този начин. Взимаме една друга и я завъртаме два пъти. Ето така, усукваме, завъртаме, усукваме, завъртаме и пускаме. След това взимаме кукичката. И изнасяме двете долни ластички, които сложихме, и ги закачаме на средното. Взимаме две ластички и ги слагаме на така. Взимаме една и отново я усукваме два пъти. Едно, две и пускаме. С кукичката изнасяме двете долни ластички и ги слагаме отново на средното стълбче. Отново взимаме две ластички и ги слагаме така. Взимаме една и усукваме два пъти. Едно, две. Взимаме кукичката и изнасяме двете долни пак на средното. И пет пъти правим така. Взимаме две ластички, слагаме тук, взимаме една и я завъртаме два пъти. Едно, едно, две и пускаме. Пак взимаме кукичката и изнасяме долните две ластички и ги слагаме отново на средни. Сега взимаме пак две ластички, слагаме ги така и по този начин правиме петото листенце на цветето. Завъртаме един път, втори път и пускаме. С кукичката изваждаме двете долни и ги слагаме на средното. Сега, понеже моята друга кукичка е малко по-дебела, взимам тази, за мога да изкарам от най-долу лилавите ластички. Така, бъркаме с кукичката долу.
изваждаме ги по-нагоре. Изнашаме го отпред, дърпаме го лекичко и го закачаме на стълбчето пред него. Взимаме долните две ластички и ги прекарваме отгоре. След това откачаме това и дърпваме лекичко, за да може да се стегне. И отново го закачаме. Сега откачаме тези ластички. Карваме кукичката тук. Измушваме жълтите ластички. И лавата също. Затягаме лекичко. Дърпваме тези, да може да стане добре. Слагаме си го на пръста, за да не се измушват и ги дърпваме лекичко. След това взимаме една от двете ластички и я слагаме ето така. След това усукваме я и я слагаме на следващите две. Усукваме я. Я слагаме на следващите две. Усукваме я. И пак я слагаме ето така. Цветето е готово.